Прехвърляме към Брюксел. Там е евродепутатът Ангел Джамбаски с реакции след случилото се в Ница снощи. Господин Джамбаски, чуваме ли се? Чуваме се. Здравейте. Здравейте. Вашия коментар и какво всъщност трябва Европа да извади като пулки от това, което се случи снощи в Ница? Повечето очевидно, че пулки не вади. След като тези нападения продължават да се случват, също твърде рано да се каже дали атентатът е свързан по някакъв начин с обичайните за подосредни ислямистки радикални групи, но е твърде възможно. Тоест, по-скоро изглежда възможно. И това, което според мен трябва да стане безпощадно ясно, в този случай, че както и всички предишни, както сме си говорили неоднократно с вас, че европейски континент е разпаднат и трябва да се отбранява, иначе ще продължава да дава жертви като на заколение. Това е единственият мислен извод от тази трагедия поредна. Останалото ще бъдат спекулациите на вечните говорещи глави, които ще обясняват, че всъщност няма проблеми, не е причината в религията, че религията няма, че терора няма религия и други подобни глупости. Виждате какво се случва. Нападението е знаково на върхнационалния правилник на Франция. Планирано е, мислено е, и доведе до поредно нещастие. Господин Джамбаски, това е нова тактика. Ние сме в състояние на война. Вие не веднъж също сте казвали и изразявали такова мнение. Как трябва да се действа? Това е въпросът, защото този терор продължава и той трябва да бъде спрян, защото има невинни жертви. Има една стара поговорка и тя е на война като на война. Тоест на войната на средства се договаря с двойни средства. Когато се също те разстрелят, стреляш и ти, а не философстваш и не разсъждаваш за мултикултурализма и правата на калинките и челичките и не знам там какво. Как трябва обаче да се отбранява Европа и не мислите ли, че всъщност трябва да бъде малко по-агресивни и да започне вече да мисли за сухопътна операция? Отдавна го мисля, отдавна го твърдя. Европейският съюз не е способен на такова нещо. Такава операция може да бъде проведена, ако говорим за Близки изток, който е най-логичното нещо, което може да си помислим в случая. Такава сухопътна операция може и трябва да бъде проведена с Обединените сили на Съединените американски щати, НАТО, Иран и Русия. Добре, след всеки един такъв терористичен акт, говорим, че трябва да има засилени мерки за сигурност, говорим, че трябва да кажем не на страха и да продължим да отстояваме правата си. Да припомним само, че Франция е в извънредно положение, което ще продължи още 3 месеца. Жандармерия, полиция и резервисти също така се включват, както разбрахме от изявлението на Оланд снощи. Да, какво от това? Франция години наред допускаше невписани в обществото си хора. Франция години наред позволи да се създадат арабски, северноафрикански, арабски, съедински гета. Франция водеше безплодни и безмислени дебати за това дали да позволява на тези мъже да принуждават жените си да покриват лицата си. Това е резултат от тази политика. Това е ясният резултат от тази политика. Няма друг резултат. Оставяме ги да вместо, ако толкова много са им трябвали като работници, да им кажат идвате във Франция, ще правите като французите, се обличате като французите, ще се казвате като французите, ще се държите като французите. Те ги оставиха да пазят някаква своя идентичност и тази идентичност днеска им се връща под тази форма. Това е толкова простичко, че просто единствените, които не го виждат, според мен, получават някаква облага, за да не го видят и да продължават да лъжат обществата в фалшивите теории на интеграцията, на мултикултурализма, на търпението и такива други глупости, които обикновено се повтарят по такива поводи. И сега ще започнат пак обясненията и оправданията и разсъжденията на великите експерти. Резултатът е такъв какъвто в момента. И то ще продължава да бъде такъв, докато не се промени политика. Тази политика, ще повторя за около 500 пъти във вашето студио, тази политика на интеграция, на фалшиво, лицемерно търпение и толерантност е причината за тези нападения, за тези трагедии. Тя никой друг не е причината нито в мен, нито във вас.
нито в Мечо Пух или Ян Бибиан, тези хора. Господин Джамбазки, как си обяснявате най-вероятно и данните от разследването ще го потвърдят, че извършителя на терористичната атака в Ница всъщност е Вълк Единак, което означава, че хора започват силно да се радикализират и да правят атентати в сърцето на Европа. Дали е Вълк Единак, дали е Пелоглав Орел, дали е Присмехоник или нещо друго подобно, за това нападение стои какви причини. Дори да имитатор на случилице по-рано нападение, което също е възможно, самия факт, че имат хора в сърцето на Европа, които водят джихад срещу европейските граждани, европейския континент, е сам по себе си достатъчен, за да бъде за причините, които се случват тези нападения. Така че Вълк Единак ли е улично, куче ли е все тази? Важен е фактът на това, което е направил и причините за него. Привърженик ли сте на тезата, че конфликтът трябва да бъде решен в Близки изток, там да бъдат преустановени военните действия и всъщност да бъде постигнат мир и да има контрол от страните, които са заинтересовани с интереси в Близки изток? Привърженик съм на идеята, че освен Близки изток конфликтът трябва да бъде разрешен в самото сърце на Европа. Защото в Белгия, във Франция, в Германия имате населени места, които не са европейски и са много по-близко източни от самия Близък изток, в които живеят хора, които са много по-радикални. Имате цели квартали, като Моленбек, като Скарбе, като квартали във Франция, в Германия, в които не цари европейски дух, да не кажем никакъв европейски дух не цари, европейски ценности и други подобни лигави и лицемерни глупотевини, ами цари шерията. Първо това трябва да обърна внимание и тези барборкоци, които го създадаха да се пристъпи към решаване на този проблем. Защото докато решават проблема в Близки изток, Париж, Ница, Берлин, город. Добре, благодаря ви за това, което споделихте в ефира на Всяка сутрин от Брюксел, евродепутатът Ангел Джамбазки. Ние продължаваме веднага след рекламите. В студиото на Всяка сутрин влиза съпредседателят на Патриотичния фронт и председател на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов. Така че останете с нас.